Невероятно. Ако сте си взели една биричка, а? Или пълни кафенце. Поредното очарователно място. Спуках, че задържиш ли бе? Малко фрирайд, а? Хорошо. Поредна богинка. Много хубав сингъл трак. Викам от тук още едно. Ай, едно клипче по сокър Банаси. Много красива църква. Много хубави неща има в града за разглеждане. Как обичам такива неща. Невероятно. Гледай вече. Така, продължаваме към Арбанаси. И там горе е люкта на любовта. Така, ние какво ще правим? Ще излизаме на асфалта. Поемаме по асфалтовия път към Арбанаси. Има си някакъв трафик, така че имайте едно на ум. Внимателно плътно вдясно. Така, стигаме на разклона за Арбанаси. На настир Свети Николай Чудотворец. Тър, райт! Арбанаси! Very well, мистер Андерсон, very well! Приятно сълцето. Тук гледам алейма отдолу. Вземе по нея, а не да се бутам по асфалт. Поредното очарователно място. Хубава гледка. Сега тук пътеки бол, като гледах по картата. Не съм проучал детайно. Избрал съм неква, начертал съм неква. Ще я следва мене. Надали е най-добрата тук, но нямам време. Хубата. Даже имам маркировка на бегачите. Това си е цял път, де, ама колко нацелихме такова. Как ще завъртиш? Ще задържиш ли бе? Изглежда малко. Ех, толкова бързо, ако се оправях и по състезания. Сигурно си има по-интересни изпускания от тука, но... Много хубав уикенд. Пътеки, гледки, състезания, напън, бири, още бири. Разкуша ти. Даже.
Ако ще си взели една биричка, а? Е, или пълни кафенце. Гледай бе, човек, гледай бе. Не, че пеше не мога да стигнете до тук, обаче с колело много по-бързо. Толкова много неща мога да се разгледат. Малко фрирайд, а? Търсе. Гледай, каква хубава потечка. Хорошо. И си го избутите са. Ако е па толкова претесня, бутате, бутате и пак. Поредна богинка за окото. Моя. Камик! Излизаме пак на пътя за красиви хор. Пак ще минем. За състезанието това го отварят, иначе е тук от дясно има пътека. Тук вече хубавия сингъл трак. Истинско МТБ. Много хубав сингъл трак. Здрасти. Хуй, хуй, пътеки, много хуй, пътеки има тук. Тук е явно някакво нерегламентирано смешчеще, което организаторите по край събитието го изчистват. И е хубаво за каране. Ама в даден етап от годината може да не е баш. Добре, ето ги бегачите. Ставам лут фен на Велико Търново. До сега бях виртуален фен, сега просто съм истински фен. Супер! И за каране, и за разходка, и за гледка. Страхотно!